Ей! Ето, че настъпи, разбира се, и днешния специален ден за нашата уникална приятелка, за нашата уникална колежка, за нашата биг боска. Нека кажем, че си рожден ден на нашето слънчице, на нашата уникална сладка принцеса, на нашата шефка, на нашата биг боска. Че си рожден ден, слънчице мое. Пожелавам ти много здраве, щастие, късмет, сбъднати мечти и всичко, което искаш на този свят, нека се сбъдне. Личен категорично от самата мене и от целия екип на Радио Франческа. Пожелаваме едно весело изкарване на днешния празник. Ти не остаряваше, просто помудряваше с една година. Всичко, което ще кажа, ще е малко, но искам да знаеш, че много те обичам и уважавам. И отново ще кажа, че си рожден ден, пиле мое слънце, мое съкровище мое. Искам да си наистина здрава, права и корава, винаги така усмихната, лъчезарна, чаровна. Никога не ви сваля тази уникална усмихва твоите лице. И живота, разбира се, продължава напред и само напред. Само Happy Birthday DJ Франческа от целия екип на Радио Франческа с много целувки. Обичам те съкровище и винаги ще те обичам. Уникален скъп приятел за мен. Пожелавам ти всичко най-по-по-най. I love so much. Айде, разбира се, продължаваме за нашата рожденичка Константини Десислава. От утре ще е друго голямо си му пиле, честит рожден ден отново. Айде, яша. Неделя вечер, време за купон, време за релакс, честит рожден ден, слънце. О, да! Голямо си му, Франи, голямо си! За нашата биг боска, за уникалната жената глас и удоволствие, за диджей Франческа. Яша, чок пиле. Утре неделя вечер сипва, ако няма, нали, жива, здрава, права и корава. Let's go! Айде, двигаш го, правиш го цял ден, неделя вечер. Happy birthday, my love, my princess! Каквото и да кажа, само едно. Обичам. Яша. На здраве за нашата рожденичка от целия екип на Радио Франческа. Айде сипи, ако няма налей. С Радио Франческа полудей и на диджей Франческа рождения ден. Let's go, пиле, само напред и нагоре. Поздрави музикални желание. Само голяма сила пиле от мене лично и категорично с много обича целувки. I love so much. Ти си влюбена, загубена. Very big. За нашата уникална колежка и приятелка. Честит рожден ден отново, пиле. Удре сега. Сипи, ако няма налей. Биричка, уиски, сокче, коктейл. Франческа черпи. Happy birthday, пиле. Утре купон на Макс. Само тук и сега. 20 септември. Неделя вечер. Happy birthday, Франчо. Леко с алкохола. Леле, майко. Голямо си пиле. Айде, отново честит рожден ден, пиеме тази вечер, неделя вечер. За твое здраве. Айде, яша. Обичам. Голямо си пиле, биг бос диджей Франческа.